И здрасти, хора! Както не знаете, створих нов тапет на телефона и днеска ще играем на една игра, както винаги, май знаете. Ще играем на Стила Брейнрот. Любимата игра на бате. Така. Сега почваме нещо. Жой на моя приятел Дани или Пепи. Сега че играме Стила Брейнрот. Само да го найда. Хора, тогава не го има друга игра. Друга игра, според мен, хора, може би да е... Защо не? Хора, разиграваме една игра и приключваме. Хора, за съжаление, че изиграме една игра. Без мене, даже. Да. Да, бе, да. Да, право. Бай! Без мене. Добре, да я дейка съм. Бе, я не знам къде съм. Може би. Хора, също така и на другото видео ви казах да се абонирате за канала. И напишете долу в коментарите дали съм добър за снимане на игра. Или не ставам за нищо и да си стига канал. Според вас, хора, как? Ами хора, това беше от мен.